И здравейте хора в новото видео на сървъра на света сървър сезон 2. Както виждате, новите неща, единствените нови две, това метеорит съм го показал. Двете нови църкви, които вчера на стрима строяхме тази, но не я довърших и аз след стрима довърших. Тая просто я построих. Тази е първата. Но ето вижте как се получи. Ето. Също днеска няма стрима да бъде от 19:00, от 20:00. Също на стрима ще строим нов блок. Ето тук ще бъде нов блок. Ето материали. Тук ще издигнем нов блок, който ще има и басейн. Също тук вече Чочко не е. Чочко има и Чочка, жената на Чочко, Чочка, младши Чочко. Това знамето съм го показвал, централата, челарниците съм ги показвал. Но малко нови неща имаме. Ама тук ще обера кошерите. Също да ме страх метеорита или метеорита да не се взриви. Или централата, както помните в миналия сезон, се взриви. Така че вадя ценния и съм се запасил с храна. Ето златни моркови, пържоли. И готвено пилешко, които ще ги използваме и ще избягаме. Всички най-важните ми работи са в Ender Chest-а. Ето най-ценния шулкър. 56 диаманта имаме и 18 блока. И това беше от днешното видео. Абонирайте се за канала и лайкнете видеото. Чао!